TrueDriver, здравейте, Марто на телефона. Здравейте, имам една важна среща във Варна с една мацка и искам да пристигна като звезда. Разбира се, можем да ви предложим Mercedes V класа, имаме G класа, имаме S класа, зависи какво точно ще ви устрои. Вижте, колата е важна, обаче шофьора е по-важен. Трябва да изглеждате едно с бодигард. Добре, имате предвид тъмен костюм, очила, строго изражение. Точно така и даже ако може да има слушалка в ухото, все едно на отсрещния покрив има снайпер. Разбирам. Добре. Можем да ви изпратим Алекс, той е 1,90 м, мълчи по избор. Изглежда като човек, който е играл главна роля в Под прикритие, така че мисля, че ще ви свърши работа. Направо брутално. Ще излезна от колата и всички ще се чуят кой той е. Разбира се, само ми изпратете дата и час и колата ще бъде там. Алекс, след 3 дни си бодигард.